При нас е Любомир Асенов, спортен фотограф и собственик на фотоагенция LabBG. Здравейте, добре дошли и честит празник. Честит празник на всички. Деня на съединението. Първи въпрос към вас е: защо успехите на големи спортни събития обединяват нацията по начин, по който почти нищо друго не може да ги обедини? Ами, защото според мен, поне за мен, една единствена е така логиката на цялото това нещо. Това остана последното истинско, което се случва в България. Спорта е нещо, което е подправено, и когато спортистите ни се изправят срещу други спортисти от други държави, успеят да ги победят, няма нищо нагласено и хората наистина всъщност уважават тяхната работа и всичкото това, което са направили като усилия, за да могат да бъдат там, където са. Няма нищо нагласено, казвате, обаче и до момента има много така критики срещу някои от така наречените съдийски спортове, където съдиите имат много голямо влияние върху крайния резултат. Дори на Олимпиадата в Токио, бокса ни, вдигане на тежести, изтървахме един бронзов медал, бокса бяхме, може би, ощетени. Толкова ли е честен света на спорта, колкото казвате? Смятам, че е много по-честен, отколкото всички, цели останал свят. Като извадим политиката, която всички знаем колко е честна, в спорта нещата не стоят чак толкова проблемно. Да, има съдийски спортове. Да, в щангите може би изпуснахме медал, но то беше низ от някакви събития и случки, които другите спортисти също очакваха, защото ако бяхме дигнали определена тежест, следващия спортист щеше да заложи по-голяма тежест, не се знаеше дали ще дигне и така нататък. Докато в бокса нещата бяха решени на Олимпийските игри в Токио много интересно. Съдиите получаваха наряд 10 минути преди матча. Нещо, което за първи път се случва в историята на спорта. По този начин не могат да бъдат манипулирани резултатите предварително. Това е интересно. Какво друго ви направи впечатление на Олимпиадата в Токио? Това коя Олимпиада беше за вас? Това е първа Олимпиада за мен. Много съм щастлив, че точно там успях да я направя. Събитието като събитие е огромно, мащабно. Не съм си представил изобщо, че как може да бъде организирано подобно събитие, защото представете си, това са десетки зали, стадиони, хиляди хора, които са там, за да помогнат това събитие да се случи. Десетки хиляди доброволци японци, които работят 20 дни, докато вървеше самата Олимпиада напълно безвъзмездно, и сега по време на Паралимпийските игри хората в Токио бяха помолени да не ползват магистралите и те просто не ги ползваха, за да може Олимпийските игри да преминат безпроблемно. За мен Япония е на много интересна дестинация, на много интересна държава. Бил съм няколко пъти там и всеки път оставам с нови и нови добри впечатления. Сега какво открихте? Сега открих, че всъщност манталитета на хората е много различен от този на европейците като цяло. За първи път имах време да остана 20 дни в Япония. Преди съм бил за около 5-6 дни. Естествено, когато човек е на работа или по бизнес, няма много време за да види какво се случва наоколо, но това, което видях, е, че тези добри хора всъщност нямат нищо против тази Олимпиада да се проведе, и всички тези спекулации, които вървяха преди това, общо взето не бяха толкова реални, колкото всъщност са. Усетихте ли дисциплината на японците и тяхната безкомпромисност, най-вече по прилагането на мерките за безопасност, свързани с COVID-19? Трудно ли се влизаше на спортните събития? Всичко беше изключително добре премерено. Всеки един от нас имаше правила, които трябваше да спазва. След пристигането ни в рамките на първите 5 дни всеки един от новодошлите в Япония правеше PCR тест, след което тези PCR тестове се разделиха през 4 дни. Относно дисциплината, никой не ходеше след нас да каже направи ли си PCR теста. Но въпреки това всички спазвахте. Всички спазваме нещата. Да, от време на време някой беше помолван, за да си дигне маската обратно на лицето, но като свикнеш, че и вън, и вътре носиш маска, тя става част от ежедневието, така че не се налага особено да има така напомнения. Относно COVID ситуацията, за мен това беше най-добрата държава в света за провеждане на COVID Олимпийски игри.
Просто хората са наистина много дисциплинирани. Насочвам ви към златните медали на нашата олимпиада в каратето, в бокса и в художествената гимнастика. Всички ли имахте шанса да заснемете? Един единствен медал изпуснах и това е бронзовият медал на Евелина Николова, защото по същото време бе каратето. Това, което аз направих като лично мое решение е да заложа на Ивет Горанова, защото имах вътрешно усещане, че нещата ще се случат там. Не ви е излъгало това усещане? Да, определено не ме лъжи вътрешния ми гост, така че съм наистина щастлив. Да, всички златни медали успях да заснема, като на Ивет Горанова е може би най-специалният за мен. Какво включва подготовката за намиране за, на добрия кадър, за направата на добрия кадър? Това е много дълъг процес. Първо и най-важно, човек да познава спорта, който отива да снима. Второ и не по-малко важно е да боравиш добре с техниката, която притежаваш. След което, влизайки в залата, да установиш къде са максималния брой места, на които можеш да застанеш, за да направиш кадъра, да си изградиш правилна стратегия, кога, в какъв момент, къде трябва да бъдеш, колко време ти е нужно, за да достигнеш от точка А до точка Б, за да бъдеш на различна гледна точка. И не на последно място, най-добрите места в такъв тип ивенти се дават на много големите агенции, които са световни агенции и общо взето захранват целия свят с фотографии. Работата ти е да извадиш максимума, така че да нямаш различен кадър от техния. В смисъл да имаш различен кадър, но да имаш и техните кадри, които са изключително важни като местоположение и събитие. Това нещо отнема между няколко минути, няколко часа планиране от ден за ден, какво точно трябва да се случи, така че не бих казал, че е нещо съвсем лесно. В началото казахте, първото и най-важно е да се познава спортът, който снимате. Вие каратето познавате ли го? Да, до някъде. Интересувам се от всички видове спорт, които успея да гледам по телевизията, чета много за тях. За каратето се подготвих допълнително, при положение, че знаеш, че имаме участник в каратето. Относно правилата, относно начина на провеждане, какво трябва да се очаква, кога се печели матча, кога се печелят точки, колко точки се печелят. Това е много важно, за да може да си направи човек сметката точно къде трябва да бъде в определен момент. Каратето е един от най-бързите и динамични спортове. Ударите са буквално милисекунди. Как се улавя добрия удар в случая? Предусещане, че ще се случи. Специално при мен ситуацията е, че аз бях 100% фокусиран върху това, което се случва с българките. И българите изобщо като цяло. Как се постига наистина хубав кадър в художествената гимнастика, в ансамбъла? Какво е особеното там? Особеното във всеки един спорт е механиката на спорта. За да бъде една снимка успешна в спорта, то трябва да показва възможно най-доброто, което спортистът може да покаже на публиката. В художествената гимнастика и специално в ансамбъла, синхрона на момичетата заедно е нещо много важно и нещо много трудно, защото всяка една от тях е на различно място, играе с различен уред по различно време, по едно и също време. И едно от важните неща е да бъдат уловени в синхрон. Когато пък за тях има и публика или съдии, които да ги наблюдават, вече кадъра става малко по-ефектен. В художествената гимнастика е много сложен спорт, защото уредите, с които играят, хвърчат във всякаква посока, за да може да стане ясно какво точно се случва на сцената. Трябва и уреда да влезе в кадъра, така че трябва да се внимава. Може и да ви удари някой уред, ако не внимавате. Трудно, много трудно. Те са супер професионалисти, така че няма как да се случи това. В баскетбол, обаче в NBA, например, съм забелязал много често как фотографите, които снимат отстрани, буквално са, нали, пострадват от динамиката там и от играчите, които връхлитат върху тях. Има го това, защото всеки един от нас се старае да бъде максимално близо до спортистите. Ако има дори вариант да тичаме с тях на
игрището, ще и това ще правим. С Юсейн Болт ви е трудно да тичете. Да, ще ви е трудно, но баскетбол е нормално, защото там има единоборства, играта е контактна, случват се залитания, топки хвърчат, играчи падат върху теб. Да, играчите са голями и тежки хора, така че случва се, да, но не е драматично. Кое беше първото спортно събитие, което сте снимали? Леле. Много назад ли ви върна? Да. Миналия век ли беше? Ами, не, не беше миналия век. Този век е картинг. Картинг е първото спортно събитие. Много интересно ми бе като начин на заснемане. Аз съм така любител на автомобилния и на моторния спорт като цяло. Интересно ми бе за заснемане такъв тип събития и ми отне доста време, за да мога да започна да правя точно това, което искам и начина, по който иска да изглеждат снимките. Техниката безспорно е от ключово значение за добрата снимка и правилното боравене с нея, както отбелязахте преди малко. Каква техника използвахте в началото, при първото ви състезание, когато снимахте този картинг, и каква техника използвахте на Олимпиадата? Как еволюира при вас това? Първият ми фотоапарат, който бе с сменяема оптика, бе един от така възможно най-низките класове, но пък бе първият фотоапарат, който ми даваше възможност да работя изцяло на ръчни режими. Имам предвид блендъв, скорост на затвора, ISO и така нататък. Относно еволюцията, в момента съм с последната дума на техниката, сътворена от Sony в света. Какво представлява тя? Ами, това са mirrorless камери, които дават изключителната възможност да снимаш в висока резолюция, в изключително висока скорост. Апаратите достигат до близо 30 кадра в секунда, което е близо до телевизионната камера, след което естествено има много работа по обработката и избирането на точно определен кадър, но техниката дава абсолютно качество, което е несравнимо с това, което бе много по-назад, но, както знаем, техниката се развива с всяка минута. Правите ли го често това, да снимате по няколко стотин кадра в минута и после да избирате най-хубавите, както обикновено работят Reuters и другите големи агенции? Това е абсолютно нормално. Естествено, идва момента, в който човек от рутина вече разбира кога ще се случи нещо или кога би могло да се случи нещо. И нещата стават много по-лесни, защото не трябва да избираш от хиляди кадри, избираш от стотици. Но е напълно резонно да се прави. Инвестирате ли в обективи и какви? Инвестирам в обективи постоянно. За мен най-истинските обективи са твърдите, тези, които нямат варио в тях. Най-чиста картина, най-остра картина. Обикновено гледам да бъдат много силно светлосилни обективи, за да може да се снима в всякаква среда. За съжаление, в България залите не са на нивото на залите в Токио, Олимпийските игри и всичко останало. Общо взето, много тежко осветление има в България и се налага да се работи на много, много тежки условия относно така качеството на изображението, но се надявам, че се справяме лека по лека. Какво се случи с цените на фотографската техника и обективите от началото на пандемията? Предполагам, че следите този процес, постоянно инвестирайки в това. Имате наблюдения, споделете. Няма промяна в тази цялата схема за цените. Пандемията по никакъв начин не повлия на фотографията негативно. Напротив, хората останаха вкъщи, имаха много време да правят всякакви неща, дори да снимат. Естествено, проблем беше, когато бяха забранени спортните събития изцяло и нямаше нищо и нищо не се случваше. Сега, слава Богу, дори когато забранят публика, журналистите можем да присъстваме на тези събития и да ги отразяваме, което да покажем и на хората, които са си вкъщи и не могат да отидат на стадион или в залата. Относно цените на техниката, те се запазиха, дори според мен леко понижиха в един момент, за да може да се изчистват произведени продукти. Смятам, че те първо ще се развива фотографията. Печеливше ли беше за вас лятната Олимпиада от бизнес гледна точка? Успяхте ли да си върнете това, което вложихте?
Това е много дълъг процес. Не е търговство. Да, снимките са търговия. Но специално в моята компания аз съм медия за медиите. Аз доставям услуга на медиите в България, които имат желание да работят с нас и имат желание да получават спортна фотография. Олимпийските игри в Токио по никакъв начин не утежниха нито една от медиите, които са ми клиенти и без Олимпийските игри. Не съм добавил допълнителни такси или нещо необходимо, което да се налага на компаниите да извадят допълнително. Това бе една инвестиция от страна на моята компания, която съм сигурен, че ще се върне в бъдеще. А спечелихте ли допълнителни приходи от снимките от Олимпиадата, които видяхме, че страшно много медии ги ползваха, социалните мрежи се напълниха, там разбира се няма как да монетаризирате. Няма как да монетаризирам, разбира се, но това, което видяхме, всъщност медиите, които използват снимките, са ми клиенти. Много има рядки злоупотреби, за които в момента вече тъкат някакъв вид действия за евентуално решение на тези проблеми, но като цяло тази Олимпиада е една инвестиция, която ще се върне със сигурност в бъдещето. И на финала, какви са ви бизнес плановете за бъдеще? Имате ли план да се разширите в региона, например, в съседни страни? Много ми се иска да го направим. Малко инвестиция ще бъде необходима, за да може да вървим по-напред. В България фотографията все още не е достигнала нивото на, как да кажа, на усещане и на уважение, което трябва да има. Все още хората не се доверяват до голяма степен на професионалистите, за да могат да вървят напред, но и това се променя за моя радост в годините и съм сигурен, че тепърва ще носи плодове. Благодаря ви много за участието. Любомир Асенов, спортен фотограф и собственик на фотоагенция LabBG.